Уважаеми господин Молай Сенов, уважаеми господин Орлов, уважаеми господин Сираков и уважаеми господин Базеников, мили деца, родители, гости, добре дошли в този септемврийски ден, денят, в който ЦДГ Веселино отново се изпълни с радостна детска глад. Близо микрофон. Днес за нас е специален ден. Всички деца, учители, родители сме щастливи от факта, че сградата ни е обновена. Искаме да изкажем благодарност на господин Молай Сенов, кмет на община Мадан, и на всички работили по проекта. Искам да кажа, че от тая срутена сграда той успя да превърне едно красиво здание за малките деца. Желаем ви здраве и щастливо детство. Вървете по пътя на знанието и успеха, за да бъдете достойни граждани на България, Европа и света. Нашите прекрасни деца са подготвили кратка програма, с което искам да ви поздравя всички присъстващи. Може сега някъде да ходи? Детската градина е страна на вълшебства, тайни, чудеса, на загадки, всякакви дела. И не се забравя тя. На всички палавници тука казваме добре дошли. Щастие, късмет, наслука, да пеят в бъдните ви дни. Повторението "Аз съм българче" ще изпълни Мартин Кехайо. Аз съм българче и силна, майка мене е родила. Глупости блага обилна, моята е родина мила. Аз съм българче, обичам нашата планини заем.
случва най-дългия Божия свърза за Бога личния клас. Големите хора, малки деца като нас. Браво! Нашата слънчева градина има много радост, ние обичаме всички големи и мъдри. Даваме по 3-2, както зората, за да дойдем и тук честите и да почнем игрички. Щастливи, тъжни, много радост има.
Силно гледай напред. Браво. Еди, хайде, че си Еди. Слънчева. Слънчева година. Ти си? Ти си млад, да ни младен. Нямаш добри да бъде. Истинска градина, В която? която съм роден. Мили татко, мила мамо, след големите цветя, аз ще купя да малко ми децата да растат. Всички? Напред гледай. Аз. Маните посетите и изучаване света. Браво. Децата живеят зелено небо. Нека децата живеят зелено небо, каквото нужно. Нека да имат бащиво или нека да имат майки къщи. Това беше поздрава от децата за всички вас. А сега давам думата на кмета на община Мадан, господин Лайсен. Уважаеми съграждани, родители, скъпи деца, Не е включен. за мен е голяма чест и удоволствие, че днес сме тук сред вас и имаме такъв добър повод, защото преди 3 години, когато поеме това управление, тук имаше една съборетина, бих казал, и си поставяме за цел детската градина изобщо като Батанци, като улица или квартал, както искате го наричате, да му променим имидж и да дигнем малко духа на хората. Това е първата ни крачка, защото от тук тръгват нашите деца да израстват, да се учат и трябва да правим всичко възможно, да може да им предоставяме нужните условия. Сигурно има още какво да се желае, но все пак правим всичко възможно децата ни да учат и да се образуват, да растат в една по-здрава среда, за което благодарим все пак и за вашата подкрепа, за да може пак и ние да ви върнем жеста. Но, както винаги съм казвал, нито кмета сам може, нито хората. С това с пожелание всички да вървим в една посока. Мисля, че това е вярната посока, за да може наистина още от самото начало от децата ни да се изграждат и всички ние да виждаме благата, които ги виждаме днес. Ще си позволя също да обявя, че от утре започваме изграждането и на пътя. От Мадан до квартал Батанци и Бориева ще имате нов асфалт. От утре започваме работата. Извинявам, че намесвам с детската градина, но мисля, че това всичко е важно за всички нас, за да може наистина да дигнем главите, да не казваме, че ние тук сме забравени и нищо не се случва. Ще правим всичко възможно, за да вървим напред. Успех! Децата ни пожелавам преди всичко да са живи и здрави и да учат и да се радват в тази обновена детска градина. Благодаря на всички. А сега да дадем думата на господин Яворов. Господин Явор Орлов. Включи. Явор Орлов. Включи го, включи го. Включено ли е, нали? Включи. Сега е включен. Благодаря, аз не бях подготвен, защо ми давате думата. И няма да се повтаряме. Изключително ми е приятно, че тази сграда придоби този вид. Усилията бяха съвместни на всички, включихме се определено и ние. Чува ли се? По-близко дръж. И тя наистина придоби завършен вид, в който децата ни да се подготвят и съвместно с техните учители да се радват и да израстват, както господин Малай Сенов каза, в бъдеще и да ръководят общината ни, защо не и самата ни държава. Тук тръгваме и растем и ставаме все по-големи и по-големи. Сега, ако ми позволите, разбира се, да ви поканя да погледнете и вътре какво сме направили, защото, примерно, тук същевременно са включени проект Красива България, външно
обновяване на сградата с изолация и съответно прозорците, покрива на сградата, но съответно се включихме и ние самата община. Кмета господин Млади Сенов е по-скромен, но ще ви кажа, това са с лични средства. Въпреки че сме в края на годината, бюджета беше крайно недостатъчен, но направим всичко възможно сградата и отвън и отвътре да придобие един по-приятен вид. Заповядайте, влезте, вижте и след което можете да се почерпите всички заедно в кафенето, който желае. Благодаря ви за вниманието. Но от него име искам да изкажа благодарност на кмета на община Мадан господин Млади Сенов и на абсолютно всички, които са участвали в проекта. Благодаря. На дечицата пожелаваме една весела, успешна и щастлива година. Сега нека да позволим Ofiara